бабата и дядото да са живи и здрави. Господ да ви даде още по 50 години живот на тази земя. Дай Боже, амин. Брата на Дин Сумбията Баню Савка. Така, само към камерата. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 1000 евро и една пара за оркестъра. Една пара от бати Спас. Много специално за Румен и неговата съпруга. От Румен една пара. 1000 евро казахме. Живи и здрави. Бог да ви върне стократно. Давай коците си. И Дона, да продължава. Още една пара от Рисио, една пара за Байо да продължава. И още една пара от Пешо Сватанака, много специално да продължава. От Сали една пара да продължава, от Диджей Исо да продължава, от Студио Марчев да продължава. От Стефя Андрей да продължава специално.